Мирно! Равнение на средата. Бойци на северен Баширистан. Пред нас е нелеката задача да настъпиме към мръсна Молдавия. Тези изверги, начело с долнопробния Шива и неговата дясна ръка Никеза и онзи долнопробен слугинаш Чеф, на който му падат зъбите всеки път, когато ние стреляме с пушки, искат да ни отблъснат, но не могат. Благодарение на нашите медици, най-вече на командването и лично благодарение на мене, днеска ще ги превземем и ще им набиеме тиквите мръсни. За целта следното нещо. Превземаме първа база. А ако не можем, превземаме още по-бързо с минометен огън. Хубаво е медиците да ги пазиме. Целта ни е следната. Да превземем първа база, да превземем втора база, да превземем трета база и да им издадем храната, която е в трета база. Задачата няма да е лека. Ще паднат много от нас. Но докторите ще ги спасят. Затова да не ви е страх. В момента, в който паднете, друг ще дойде на ваше място. И така, искам следното нещо обаче, като ги атакуваме с някакъв боен вик. С какъв боен вик ще ги атакуваме? Ура! Ура! Добре, да, така помчуко мисля, че ги атакуваме. Добре. Може и бира. Разделяме се тогава на 2, 4, 6, на две групи.